Чакай, ако светне. Да. Светулка. Сега на светло. Светулка. Айде да видим. Ето е светулчицата. Ето е светулката. Затваря Чакай баба да вратата, идем. влизат мухите. Ей, Или тук. вънка, излез вънка. Така. Излез вънка. Така, то тъмно. Не може да се снима, че е тъмничко. Ама иначе... Айде, излез вънка и ти. Само, че дръпни вратата. Ето е светулката. Да. Виж как свети. Айде, Мели, излез. Виж как свети. Това е Да. светулчица. Да. Не знам как обаче да я хвана, да не я нараня. Няма, тъй готово. Така. Готово. Айде. Ето така. То вече ще фърче. То вече може, нали? Ага. Ти Добре. сега вече времето да излизат. Ясно. Излизат. Направи ли малко? Айде, кажи. Чакай да видим. Лека нощ. То не се вижда, що е тъмно.